Здравейте! Здравейте! Аз съм Мистер Про в CSGO и днес ще започвам първите си видеота за Майнкрафт. Имаме ни други видеота, които не са на Майнкрафт, а на едни легота. Така... Само да оправя... не се оправям с новата версия на Майнкрафт. Тая музика ми хареса. Може да я чувате слабо. Така. Започваме. Къде беше? Ето. First person. Да започваме. Почвам да събирам дърво. Аз преди съм играл много, но имах и хак. Ще направя епизоди с хак скоро. И ако някой сега... След малко, ако почне някой да говори, да знаете, че това е сестричката ми. Тя може да почне да говори, но тя е обещала да е тиха. Днес на Хелоуин съм доста... не мога да говоря направо. Така, време е да съберем малко дърво. Ще започна Майнкрафт. Да видя дали съм спрял чудовищата, защото написва от начало почвам. Не съм толкова смел, колкото в епизодите на един приятел. Difficulty, peaceful, добре. Така, сега малко дърво съберем. През това време да кажа, пишете в коментарите, ако искате да направя клипове на Clash of Clans, Clash Royale, други, защото аз на Clash of Clans съм тъха осмица, на Clash Royale съм арена 5 и нещо да ги снимам, ако трябва. На Shadow Fight съм, ако я знаете, съм чак след Чугун, някъде след Gates of Shadows на интерлюдът, при който ще стигна Титан. Леле... Как ги мачкам там? Много яки оръжия има. Ако искате ме питайте. Скайпа ми е Джоко 0004. С J. Малко J. K.O. Джоко 0004. Много ми лаги, когато снимам видео. Така... Чакайте, чуйте сега. диджейката, пусни друга песен, сестричке. Така. Сега. Без това свърши. Така, сега. Пръчки. Пръчка. Айде да смачкаме няколко камъчета ги. Много ми е тъпо. Как искам да започвам епизодите с хак. На тях мога, аз съм експерт. Не ми трябва хак, за да знам всичко за Майнкрафт. Дрън, там ще щупа купче. Сега дано да намеря нещо полезно, защото много пъти съм имал късмет да намирам нещо полезно в началото, когато започвам играта. Усили малко музиката, да чуват феновете. Дупка. Тази песен. Тая песен. Така, да знаете, голям фен съм на Отряд самоубийци и много харесвам Харли Куин. Ако не знаете, така че това е първия епизод, който се снима на Хелоуин. Така че ще се запомни, ако някой го гледа. Дано да стане известен. Мечтата ми е да съм като Знака БГ, или като Кридио 1, или като още такива други. Песента ако я пуснеш тази, ще ти щупя телефона от земята, така че махай тази песен.
Диджейката. Извинявай, да ти искам го пуснах. Добре. Пада ти батерията, нали? Не. А какъв беше този звук? Ти. О, хайде бе, феновете, трябва да слушат малко музика. Изчакай да намеря някоя яка. Така, сега мисля да си направя една малка дървена каштурка, с която да започна играта. Имам достатъчно купчета, даже мисля, че са ми по-малко, отколкото ми трябват. Затова ще започна с една малка къща или къща на дърво. Така, аз мисля да си изкопая една, както много хора започват. Така. Оп, забравих, трябва да си направя лопата. Торчове. Поне си имам готова мина за сега. Айде сега да изкопаем. Скоро и брадва ще си направя. Така, мисля скоро да включа и сестричката ми в клиповете. Първо да оправим нещо с Майнкрафт. Ако виждате, че това не е истинската Майнкрафт, купил съм я, но нещо ми е бъво и не иска да ми се изтегли така Майнкрафт. Аз си изтеглих тази версия. Съжалявам. Хей! Пусна го само за да намеря нещо. Пускай музиката, че ме прекъсна. Така. Сега да видим. Трябва да е широко. Оп. Тук трябва да го щупим. Оп. О, сега може някой да говори. Може от родителите ми някой да говори. Това е късно на Хелоуин. Сега го снимам. И много се надявам никой да не ми говори, за да не се пречи. Ако имате въпроси, казах ви скайпът. Вижте го в началото. Даже не знам какво. Може да го напиша в описанието. Така. Сега трябва да видя колко да ми е широка къщата. Защото тя мисля, че става добре, но трябва да има широчина. Колко ще е широка. Дрън. Омраза математиката. Това е много смотан предмет за мен. Но съм добър по човек и природа и география. Мали, какъв съм. Как го казах. Така, сега трябва да сложим малко факли тук и от другата страна. Така, наистина скоро ще има епизоди с сестричката ми. Тя не знам дали е готова. Но правили сме вече клипове, но не можах да го кача. Така, каналът ми трудно може да се намери. Дори мисля, че не може да се намери направо. Защото някакви други се показват. И това клипче ще разберете там как се казва Майнкрафт. Се казва Майнкрафт Монстъри. Не. Супер! На Криско, който не го харесва, не знам. Просто и така ви глазвам. Който не го харесва, ако иска ми каже. Така. Мисля сега да направя 10-минутно клипче. Другите ми ще са ми по-дълги. Само ще изчакам да свърши песента. Сега. Печки. Туф. Yo, el facchio, el teschio, facchio di carretera, el facchio, pobre facchio. На здраве! Сега ако на някой да му хареса песента, да пише, защото до някъде на мен преди ми беше любима, да знаете, харесвам Queen, група са върховни. Охо! Наводних! Тук мисля да запълна. Аз пробих. Пробих в бизнеса, как се казва.
кажете, ако искате и клипове на CS, но ми кажете приложение, с което да снимам на компютъра. Защото сега, като си снима на телефона, искам да снима и на компютъра клипове. Това ми е 10-минутно клипче. Ще изчакам песента да свърши. През това време ще видя нещо. Пишете, ако искате да използвам хак от време на време, мога да летя, да си пускам отвари за винаги, да си читвам неща, енчатнати на 100, ако някой не знае, това е МКП Master. Много е добър този хак, много трябва да знаете как се използва. Има едни нови неща, Rapid Build, модове, върховни са модовете. Така, сега. Не знам какво. Това е края на клипа.